И така, добър вечер на всички гости. Добре сте дошли на това хубаво сватбено тържество. Започва най-важната част от нашето прекрасно събиране. Даряване на младото семейство. Така че, кой каквото има, кой каквото е подготвил сърце, в този момент може да го направи. Така че всеки един по-отделно ще бъде повикан. Аз съм викача, оригинално, няма проблеми. Само искам да ми казвам имена. Да. Хайде, да ще бъде малко. Такията, такията! Оригинално! Şimdi İyiydik içtik Sıra geldi Nakı'ya Bakalım kim ne asacak bu gençlere Hoş geldiniz Sefa getirdiniz Bekir'le Anser'in cemiyetine И нека да започнем първо с майката. Анасындан башлавам биринчи. Хем на български, хем на турски. Да няма сърдина. Ако искате, може и на фламандски. Истекломен мудър. Агам бак не дей. Който се сърди, отива къщи дей. Децата да си прибират майките! Откриване за хубавата майка! Хайде, Ваня! Чакай да видим сега майката какво е приготвила. Виждаме тук един златен пръстен за булката, за Ансер, за кралицата. Може да и го сложиш. И май, как се изразяваш? Кой за каквото си мисли? Ай се казва. Един златен пръстен за зетя Бекир БМВ. 10 грама. Ола билер се бирер стол бурай истерсеніз. Първоначално камера 100 200 300 400 500 евро Пет лева за оркестър Универсио Поздрав за младоженците Още 500 стават 1000 евро.
от майката за сега. Чека да продължава, давай, Валео. Чека да продължава, дайде. Поздрав, соло, соло. Поздрав, оригинално, с бандерол за кръстника Веско! Още 500 стават 1500 евро от майката за сега. Кючек, Валео! Соло! Соло! И специален поздрав за сестрата от Русе, Емито и Мартин Балионака! Евро до сега от майката. Станаха 2000 евро за сега от майката. От майката на момчето. На зетя. Поздрав за всички братовчеди, братовчетки, целия род Веселинови Дамали! Оп! И за Ели специално от Холандия! Сега от младата майка, от красивата дида, хайде диде! €2100, €2200, €2500 от майката. Поздрав специално за Ели. За бащата на Румен, който го отгледал. 2500 евро от Ели и Дида. Албанско искали за
Маруш! 2500 евро от Ели и Дида. От тяхното семейство за Румен и Ансен. Да са живи и здрави. И два златни пръстена. Едно BMW и едно Audi Tektash. От чичото на зетя, на Румен, на Бехир, Юлито от Холандия специално, 100, 200, 300, 400, 500 евро от Юли и Елвиса, албанско. Да се приготви бабата ми Ирен. Айде бакалам бабо. Пенсиядан не айрдам бабо. Гел бакалам. Чикар чикай, чикай, керли чикай. Айде бакалам. Ама имам ли? Имаш бабо, имаш. От всичките, от всичките повече имаш бабо. Там вас, под възглавниците там, под душеците. И баба ми няма, ама тука на чембера има постоянно пари. От парите и орган ли ще правиш? Ко ще правиш? А да видим. Сега тука е баба ми Ирем. Аннеден. Юзлева. Юзелли и кюз. И чюз. Dörtüz. Dörtüz kırk. Dörtüz seksen. Beş yüz lef. Şestoten leva od baba mirem. La babata. Specialno. Oh,
кръстника от баба ми Ирен, 30 лева. Кръстник от бабата 30 лева. И за кръстничката 30 лева. 60 лева за кръстниците. Кючек! 6! Чичото Красио! Войчото! Войчо Красио! Да заповяда на данцинга! Музика! То с човек е печален да знае. Чичото Красио, додай! 100, 200, 5 лева за музика и 5 лева за камера. Кючек Мангеса. Няма смисъл сега да викам по имена. Който се чувства близък, можеш да заповяда. Ябанжи Сетмейн, якъм ки ме сидер се кендини чиксън. Картон и мъртал джам ярма. А да видим бащата, да видим какво ще даде. Сега пред мене е назетя бащата, бате Митко, добре си дошъл. Акна бащата, оригиналния с бандерол, 50, 100, 150, 200, 250, кючек, тама. Нека сватовите да заповядат на данцинга. Сватола, буйру на лая. Да, мадам, баба, сил, си си давете ни йор.
До сега? 300? 350? 400? 450? 500 лева от назетя, бащата! Пет лева за музиката. Котленски! Чучеш! Пет лева за сега, нека да заповяда Чичото, Румен. Yes. Асен. Yes. Най-големия Чичо Асен да заповяда. Yes. Аде бакалумба, Чичо. Валю. За сакса. Валю. Валю да доди. Говори по телефона. 20 лева за Валю топлото. Студеното вече. Папарабаба. Ало, топлото. От Чичо Асен за сега почваме с 50. 100. 150. 200. 250. 300 лева. От Чичо Асен, от Салманово. Специално за генерала с генералски кючек от Валю. Уважихте тия младоженци да сте живи и здрави и все така обичани и на малото семейство обещам да се обичат дълги години, да имат хубави деца и да знае Руменчо, че аз съм най-големия Чичо, който отгледал баща му и неговите всички братя, да знае, че има едно сърце, което тупти за него. Няма да го оставя никога. Да е жив и здрав. Румен, 10 лева специално за Валю, за оркестър, най-добрият оркестър за шампионите на Балканския полуостров. От Румен, от Салманово, 100, 200 лева. Русенска долама. Thank you.
нека да доди, слуха, нека бързо, нека да доди лелята, лелята и баджанака Мартин. Сувари, лелята да заповяда. Айде да видим, за лелята малко специално, Русе. Си. Марианчо да доди Мерито с Бобито също. Окей, само Мариан да доди, али? Семейство. We'll be right back.
на Емито да заповядат на Данцинга. €250 за сега от Леля Еми! На Емито Елис, Диана и Борислава и тяхните съпрузи и тяхните деца, каквото те искат. Разградска долама. Мартино Трусе, за сега, Кълчен Майнеса Валео.
500 евро от Леля Еми и Баджанака Мартин. Да са живи и здрави цялото семейство! Си. Си минор. Абсолютно! Всички гости ги поздравява Емито! Всичките специално, лично и категорично! 500 евро! Алло, топлото! И Орхан студеното! Айде, Валео! Olabilirse alayı açın. Alem oradan karşıdan kimse bir şey göremiyor. Bellerinizi görüyor. Alayı açın açın. Böyle alem hepsi görsün. Bravo. Kim atayım para, kim atmayayım para. Açın açık alayı böyle. Bravo, bravo. Ama açın açın alayı. Alem kimse bir şey görmüyor. Da si şaka treda, a şi zikam seki. Който иска да мине първ, ще го оставя последен. Açın alayı güzel kamera alsın. Bu şey kalıyor bütün hayat için. Ne kadar dolar tut Salmanov için bırza bir şeyleri de koyat. İmaz pırt. Zaminat na bırza uzada boş da giyiz pratit. Primere dodi bat Sırpçu. Ne kadar zapovyada Sırpçu. Od Salmanov'u. Orhan studeno tuta vika. От Сърпчо и неговото семейство. 50, 100, 150, 200, 250 лева от Сърпчо и неговото семейство. Кючек манге са валю. И келела там банге, келела. Кючека Европа валю. А, Европа. Leva să vi cacea! Да заповяда бате Яник и кака Ати. Стои 20 лева за младоженците от семейството на бате Яник. Да са живи и здрави. 5 лева за Орхан студеното. За топлото виж пита няма. Ще изгорят парите. Кючек Мангеса. Але тук е 5 лева. Заповяда Румен братовчет на зетия Румен. 150 лева от Румен от и неговото семейство с Диана.
150 лева. И 10 лева за Валю Топлото. Заповяда Мери и Боби. А, от Леля Тинка, от село Мадара, от сестрата на баба ми Ирен, 50 лева за младоженците. Кьочек манге за Валю. От Юлиянчо, от село Мадара, 150 лева. Дадени са парите вчера, днеска му предстои пътуване за Белгия. Вчера си даде аскията. 150 лева от Юлиянчо, от село Мадара. Още един кючек, Валю, за Юлиянчо. Мерито, бабата, баба Мери и бати Боби. Айде, бабо! Сенда чекар, кирличика и бакалом. 10 лева за Валю Топлото. Леша Валю. 5 лева за Викача. Лева за камерата. Трябва да дяба. Ау. Защото ги нося. Добре, не. Не, другите пета ще взема. Мама, какво не играя? Добре. Са 100 лева. Поздравява младото семейство и кръстниците. Баба Мери, кьочек манге са Валю.
баба Мери и бате Боби от Русе 400 лева за младото семейство. Нека да са живи и здрави! От Лелята на Румен, на Зетя, Борислава и Кадир от Германия, Дойчланд, Мойчланд. Специално за младото семейство. Борислава и Кадир. И да, малката принцеса Мери. На Борислава децата, специално, лично и категорично, да ти са живи и здрави! За всичките ти внуци! Един кючек! Генералски кючек! Приготви моята съпруга Аде Бакалан Магдалено. Барджия Паразърла. Йокса Акшамаджам Нарыкырджам. Добре дошла. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева от моето семейство за младоженците, 5 лева за оператора, оператор. Пет лева за Валя Топлото. И пет лева за Викача. Биркарто и мъртала имаш, хенета и бара имаш. Кючек Мангеса. Същото ли? Geldi. Krasnik. Yeah.
Benim bacanaktan, Belçika'dan, Saidin'den, Severina'dan, Pili'den, Esma'dan ve İzeyt'ten 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 leva benim bacanaktan, Saidin'den, Severina'dan. Когда заповедат Бате Ильичо и Анета. €50 от кака мима, от Русе, голямата мима. €200 за младото семейство. От семейството на Бате Ильичо и кака Анета, да са живи и здрави. €10 за Валио Топлото с кючека Европа. За всички присъстващи, които уважиха младото семейство. Komşu, anasından pişmanlık varmış. Od sestrata, od Eliskata. I Itko, od Leljata, na Zetja. €200 od Elis i Itko, da sa živi i zdravi za mladoto semejstvo. Za Germanija specijalno. Estás que eu checa, Europa! Поздравяваме негове зет
и също така него е зет Иско. За неорганоните. Şey komşu Nurcan Razgrat'ın yıldızı. Od narodnym priyatelite od Mahmut i Nurcan 60 leva za mladoto semeystvo da sa živi i zdravi. Valo na tez mladite edin gubov kuchek to mnogo jako igraje brat. Ajde da vidim. Kjoček. Танцуващите, ой на Яннара. От кака кадиш, 100 лева за младото семейство. От бате Аднан и кака Шукран, 100 лева на младото семейство да се живи и здрави. Кючек Мангеса, валя. Кака Дина, да са живи и здрави от семейството на брат Дидо. Валю, виж какво иска. Хеви метал иска. Yo, watch you, baby!
беше. Еля. 50 лева от Пламен и Батанко. Да са живи и здрави. Кючех за пацата. Колеги, дайте ми сол. Двойка. Сол. То е сарфано, цари господар, той винаги ще бъде с мен. То е цар, цари господар, той винаги ще бъде с мен. Скоро ще се върне. Също вас, брат. На Методия Шарков. Уже ми нога. От острова Гюлерхан Агадан 250 лева. Сао Сумбаросен Кьочек. Хубаво. Специален поздрав за приятеля на Румен Салито и за Гюлерханагата от острова. Кочек! Anası gelsin. Selam. Selam aleyküm. Hoş gelmişsiniz. Kız tarafım ve düğün sahibim adından hepinize hoş geldiniz diyorum. Birinci yanıma gelsin. Annesi. Anselin annesi gelsin yanıma baştan. Ondan sonra anası, babası rahmetli kaldı. Affedeceğiniz, istemezdim bu sözleri konuşmak. Ama Allah rahmet eylesin. Baştan annesi geldi yanıma. Dayısı. Düğün sahibinin adından ve kızın Ansel'in adından hepinize hoş geldiniz diyorum. Beş yava kasıklere. Beş yava kasıklere. 5 yıl müzikle. Müzikle de. Dışarı zam. En akı bu, razgıraşka dolama. Razgıraşka dolama. Bir göcek.
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 150, 170, 190, 210 eva. Bir göcek. Si. 410 lira. Si. Bir gelecek daha. Ağzın dayısından 5 lira. Bir gecek lan. İddete dede sarfol jete. Oh!
аз имам обаче. Annele birlikte dayısının dakısı birmiş. Arayacağınız ben bilmeyeyim. Ada gönden Aragaz'ından ve ailesinden 20, 40, 60, 80, 100 yıl var. Bir gece konu. Aga, aga, Ali. Affedeceğiniz. Kızın anası bir borca veriyor kızı. Yerine. Benim biraz üzerim rahmetli olduğu için Anasel'in anası geldi, yalnız yanıma. Bravo. Affedeceğiniz, kusura bakmayın. Bir şey var. 100, 200, 300, 400, 500, bir gelecek. Sofra alamazsın. Hey. Hüseyin yok aranızda. Bugün saklayamayız onu. O erdelerlik. Sağ olsun var olsun. Bizim aramızda yok burada. Bir göçek daha. Arkasından 500 euro. 500 euro. 500 euro arkasından gelsin buyursun. Kim gelmezse burada euro var yanında. Evet evet. Haydi kolay. Si. Aga, aga, ikisi, aga, sevat, yanında, yanında, itarika, aga, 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 zeki, aga, sevat, yanında.
Hoş geldin hocam. 40 60 80 100 Evet. Buradayız aga. Buradayız aga. Geldin dayısın lan. 100 lira. Celdet de gelsin benim yanıma. Celdet dayım yanıma gelsin. Re. Bir gelecek. Aynı kolegi. Para bize. Sıfet bize. Yarışırız para çok para çok gelene yarışırız güzeli çok çok tüm güzeli sevin demeye gelsin ya da arabamız var arabamız para bize şirket bize sizde de var hayır seyir hayal bize eşe bize sizde de var hayır seyir Bir gece daha olacak. Bu adamdan kimse bir gece olsun da. Aslan köyüne olsun. Aslan dayısın lan. 100 lira. Bir gelecek. Sik. Anlayamaz. Dinleyemez. Aslan aga. Evinde yat. Paranda yat. Aslan aga. Üniversite tuttum. 5 gibi saydım. Aslan aga. Yaşa Berlin. 100 lira da Ramiz Aysun'dan. Amcasından. Bir gece daha. Anlayamadım. Dinleyemedim. Reyhan. Reyhan yanıma gelsin. Reyhan amınız lan. 100 lira. Bu cennete bir gelecek. Ah sofral havasın. Hayır. Thank you.
Cevaptan Osman Mahallesi'nden yürüyorlar. Bir gözü var. Haydi Gırnatacı. Dani Biko. Varım Türkiye. Varım. Dani Biko. Dani Biko. Küçük kulağızdan. Gülcüva. Bir gecek. Şesay Sitona. Dani Biko. Küçük kulağızdan. Gülcüva. Pikov.
Benim ablam, öz ablam.
Kusura bakma. Hasta obiçen bir nekaz, nice. Sakın camları kırma aga. Sikicilerin Mustafa'sından ot Nay Malkia. Nay Krasivia. Nay Seksapilnia. Nay Gotenia. Сейчас открываем 20 40 60 80 100 Köçek Mangesa Karşılama galiba. Seksen, 200 leva. Rumen'le gelin, geçeymiş ortaya. Bravo. Yamada bırzaş, poleka dolama. Beş tane var. Шотландска гайда! Oh,
çocuğum, onun arkadaşı ona benim çocuğum sayılıyordu. Kare karga yaptı sen. Mustafa Agadan, Sikici sahasından gençler sağ olsun, var olsun. En kötü günleri böyle olsun. Bol bol fanfili finfon. Bitti. Dana gos bu dönemde ben. Dezet Nutsi. Dayı Boşa. Yaşayın olsun. Amin, amin, amin. Kimse kıpırdamaymış. Burayı hepsi yerinde kalaymış. Elli lira zihin dedin lan. Sikizler lan. Beş lira kendine vereyim. Beş lira güveye vereyim. Beş lira kız ne? Normal bir şey. Bir köşek. Bir de yoldan zihin dedin lan. Bir köşek yapıyorsun. Karaycılı selamlıyız. Kamadan. Lazgat'tan 50 lira'da komşu gözü verenler. Bir gözek daha. Otlu koy kaya, ot teyisi. Otraz yat. Soy teyisi var. Zamat, zamat sevisi var. Soy teyisi var. Benim küçük. Yanıma geldi. Sebesto na Kaka Mariana. Stoi 4 leva od Kaka Mariana plus Lena Ratka i 10 leva z Buzita. Thank you.
geldi. Milen muzikanta. Najdobrija barabanist. Десет лева за колегите от Миленчо. За топлото. 100 лева от семейството на Милен. Да са живи и здрави. Миленчовин küçük kardeşi Vesko. 100 лева за младото семейство. И 10 лева за колегите, за Валя топлото. Зетя, Миленчо и Веско да заповядат на дансинга двамата да играят. Кръстник, аде бакалам Белчика. Ало, извинявай, кръстника. Кръстника да се извинявай. Ало, аз съм мали. След мес. Аз още не съм дадел. Не. Няма да се пригърнише. Ще извиняйте, ако ме нещо. Aslan köyünün Fikret Dayısından 100 lira
gençlere sağ olsun, var olsun. Besleva müzikaya. Специално. Десклева за камерата. За най-добрия оператор Марио. Лева за сега от кръстника и кръстничката и тяхното семейство да са живи и здрави. Кълченки!
520, 540, 560, 580, 600, 620, 640, 660, 680, 700. Кьочек! Лева до сега от кръстника. Кьочек Валю. Изпълнение от оркестъра. Ви пожелаваме лека вечер и до
Момчета, ще извинявайте, от сърце, от душата моя. 10-15 минути още тук да сте свирени. Слушай сега, слушай, всяко стане мене ти. Арабе да тука. Ти ме не гледай. 10-15 минути да се играем тук. Да играем! Oh.
мажор. Сол мажор. Момчета, извинявайте, беше ми приятно, извинявайте. Ама проблеми. Айска да гърмиш бърната. Беляга. Оркестра. Бърнене гелисенес, Аурупа ни гъбена. В Берлин, номер едно. Да, сикма им. А бърда, сложен бърда. Дедене на Мустава Сикичи. Аз го знам. Алман, Аурупа мъж, ким олса осу.